Мисля, че сега е момента да уточним, че колите, които ние ви показваме в нашия нов внос, всъщност не са автомобили, които ние искаме да ви препродадем. Това са автомобили, поръчани от наши клиенти, които ние просто доставяме. И тъй като тази седмица те са страшно много, няма как да съберем всички коли в едно видео. Затова ще бъде разделено на две видеа и продължаваме с този Mercedes E220 авангардно изпълнение. Пробега 161 000 км, годината на производство 2018 и неговата цена е 41 000 лева. Нека да го видим и отвътре. Авангардното изпълнение казва тежката си дума в интериора на този автомобил. Чувството да седиш зад волана на тази красота е наистина приятно, защото виждаме седалки, кожен текстил с подгрев и електрическо нагласяне, виждаме голяма мултимедия с навигация, имаме сребристи елементи с амбиентно осветление и Burmeister звучителна система, Parktronic, камера за 360 градусово виждане, полудигитално табло, имаме мултифункционален кожен волан с пера, имаме круиз контрол, имаме и шибидах, да ни е просторно и да си имаме гледка нагоре докато шофираме. За хората, които обичат лукс, това е един много добър избор. Продължаваме с Volkswagen Arteon R-Shooting Brake изпълнение, двойка TSI. Колата е 2021 година на 48 000 км и нейната цена е 36 600 евро. Нека да го видим и отвътре. Вътре може да се насладим на едно изключително красиво Airline изпълнение. Виждаме хромираните елементи, които се намират в голяма част от интериора на купето. Седалките са много качествени, кожа и алкантара както отпред, така и отзад. Имат подгрев, включително и на задните седалки. Голяма мултимедия с навигация, тризонов климатроник, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, скосен мултифункционален кожен волан с пера, изцяло дигитално табло и полуавтоматична шофьорска седалка. Едно много красиво изпълнение. Ето нещо, което признавам си, за мен е нещо неочаквано, нещо нестандартно и съм сигурен, че много хора също не са запознати. GUM Aura GT07. Колата е 2024 година на 14 400 км и нейната цена е 30 000 евро. Нямам търпение да видя отвътре. Вътре в автомобила веднага може да ни направи впечатление, че се намираме в един интересен, нестандартен и много красив салон. Имаме кафява кожа, имаме изцяло стъклен покрив, имаме огромна мултимедия с навигация и с всичко останало, както подобава за един автомобил 2024 и всичко е дигитално. Може да регулираме абсолютно всичко през тази мултимедия, като подгрев, обдухване, светлини и всичко останало. Имаме head-up дисплей, имаме изцяло дигитално табло, мултифункционален волан, звучението е Infinity и един със сигурност интересен, но и много красив автомобил. Продължаваме с този Mercedes E220 Lim. Колата е 2021 година, 94 000 км, закупена за 37 800 евро. Нека да го видим и отвътре. Вътре може да заварим едно изключително красиво изпълнение. Целият салон е кожа и алкантара, както отпред, така и отзад. Седалките са с подгрев и електрическо нагласяне. Имаме голяма мултимедия, двузонов климатроник, амбиентно осветление и сребристи елементи. Имаме Park Assist, камера за задно виждане с допълнителни сензори, старт-стоп система, мултифункционален кожен волан, круиз контрол и абсолютно дигитално табло. Едно изключително стилно и класно изпълнение. Това беше новия внос от автомобили на Seven Car за тази седмица. Надявам се да ви е харесало. Ако вие все още чуете какъв е вашият мечтан автомобил, не се колебайте, пуснете едно запитване на нашия сайт sevencars.bg и вярвам, че ще ви бъдем полезни. Надяваме се да ви е харесало, абонирайте се, харесайте това видео и продължайте да следите за нови интересни видеа и моменти. Пожелаваме приятна седмица на всички!